И сега вече последното изпълнение, което ще видим в нашето предаване, с което ще бъде закрит и гала концертът в Зимния дворец. Това е победителят при момчетата Стивън Кърияр. Този финален акорд ви казваме довиждане от Зимния дворец в София. Ще се срещнем отново следващата седмица, когато ще предаваме финала на Гран при сериите при жени и мъже в Санкт-Петербург. От целия екип реализирал това предаване. Ви благодаря, че бяхте с нас. Сега ви